Добър вечер, благодарим ви, че отново се виждаме извън ефир. Аз и моите колеги сме много щастливи, че ни давате възможност всяка седмица да бъдем заедно и да можем да говорим по ключовите теми и да задаваме освен въпросите, които ние считаме за важни, и тези, които вие намирате за такива. Очакваме ви в коментарите, в YouTube, в нашия Facebook профил. Заповядайте, питайте. Може да гледате нашето живо предаване тази вечер и на нашата платформа извънефир.bg. Важно е да ви помоля отново за вашата подкрепа. Разчитаме единствено на нея. Виждате един QR-код на вашите екрани и всъщност с телефона си той ще ви заведе там, където може да подкрепяте независимата журналистика всеки месец с сума, която прецените. Благодарни сме ви за това, че сме заедно. Докато ние се опитваме да имаме собствено студио, сме благодарни на Българската хотелска асоциация, която ни подкрепя. В момента се намираме в Гранд Хотел Астория. Те са наши домакини. Благодарим им. Най-вече благодарим на гостите си тази вечер. Първият от тях е Емил Дечев, министър на вътрешните работи в служебния кабинет на Андрей Гюров. С него говорим по важни теми за България. Добър вечер, господин Дечев. Благодаря ви, че приехте поканата ни за разговор извън ефир. Благодаря за поканата. Сега, вие със сигурност сте изгледали контраста в кадрите. Сега и нашите зрители ще имат възможност да го видят. Във вчерашния ден в социалните мрежи бяха разпространени кадри, на които Делян Пеевски идва за последен път с охрана на работа. Кадри, които сме виждали, снимани от сградата на партийния дом, от висока гледна точка, много пъти подред, как той слиза, ескортиран от много охранители, своят автомобил във вътрешния двор на партийния дом и влиза. И днес контраста, в който видяхме, той минава през входа, в който минаваха до този момент всички негови колеги, с изключение на него самия и на господин Бойко Борисов, нали така? Да, така. Сега и двамата останаха без охрана. Какво означава това? Охраната, освен че може да отговаря действително за физическата сигурност, за здравето и дори живота на охраняваното лице, тя има и символна стойност. И особено когато това не е частна охрана, а е държавна охрана, това показва по някакъв начин от една страна държавна загриженост точно за тези лица, за които се счита, че е от национален интерес те да бъдат охранявани не от държавна охрана, не от частна охрана, за която се предполага, че струва скъпо. Друг е въпросът дали те могат или не могат да си го позволят, а се налага държавата чрез данъкоплатците да осигури такава охрана. В случая имаме една промяна на символите от охранявани чрез държавна охрана. Тези хора от днес вече спират да бъдат охранявани, т.е. отпада един важен символ, един ореол около техните фигури и от тук нататък те самите трябва да преценят дали е необходимо да заплащат частна охрана. Сега, господин Дечев, аз съм сигурна обаче, че не е символа причината, поради която така наречената междуведомствена комисия решава дали да бъде пазено или не едно лице, дали да ходи с ореол или без ореол. Как се взима решение, за да бъде пазен политик? Решението се взима именно от комисия, в която участват председателят на ДАНС, главният секретар на МВР и ръководителят на Националната служба за охрана. Те тримата преценяват наличните сигнали, доколко те са достоверни, доколко те са сериозни, до каква степен те застрашават сигурността на лицето, във връзка с което те са подадени. Нивата на опасност могат да бъдат различни от 1 до 5, съответно в зависимост от нивата на опасност и нивото на охрана може да бъде различно. Така че в случая, според мене, така както господин Сарафов, след като почти една година отказваше упорито да напусне незаконно заеманият от него кабинет на главният прокурор след
21 юли 25 година и внезапно го напусна само, може би, 2 или 3 дни след изборите, последните парламентарни избори, които доведоха до промяна на съотношението на силите в парламента. Тук аз не изключвам нещо подобно да се е получило при обсъждането на застрашеността на тези две лица от комисията. Какво искате да кажете? Че има основание това, което Томислав Дончев се надяваше да не е възможно, да има политически мотив в свалянето на охраната? По принцип не би трябвало да има такъв политически мотив. Би трябвало да се подходи единствено и само експертно. Трите лица, които споменах преди малко, трябва да прегледат задълбочено сигналите, доколко те са действително сериозни, доколко са подплатени с доказателства и съответно да вземат експертно решение дали да се свали нивото на опасност, съответно нивото на охрана или изобщо тази охрана да бъде премахната, тъй като те преценяват, че всъщност вече няма никаква опасност. Има и случаи, в които е възможно да е имало в миналото такава опасност, с течение на времето тя да е намаляла. Конкретно, естествено, аз не мога да зная какво пише в протокола от тяхното заседание, тъй като тези заседания са секретни. Ние можем само да гадаем вие като министър нямате ли достъп до тези документи, когато... Аз вече не съм министър. Не, във времето, в което бяхте и във времето, в което се провеждаха такива заседания, вие имахте ли достъп до информацията? Честно казано, в рамките на тези 2 месеца аз бях предимно заед с изборите и не съм проявявал интерес към този въпрос. Тоест не сте проверявали с какви аргументи след изборите, когато заседава тази комисия, е паднало ангажимента на МВР да Сега охранява. вече аз и да искам нямам това право, а в миналото, докато съм бил за тези 2 месеца и 17 дни министър, не съм правил така. А господин Дечев, на коя степен от опасност се включва или отпада баретите от МВР? Те могат да бъдат в друга комисия, така наречената малка комисия, могат да бъдат включени или изключени. И те нямат обвързаност с тази така наречена голяма комисия. Има голяма комисия и малка комисия по охрана. Малката комисия за охрана е предвидена в Закона за МВР и тя се решава от ръководителите на отряда на баретите и съответно ръководителя на жандармерията. Сега, след изборите заседава комисия, която оценява риска за охраняваните лица и тогава се стига до решението МВР да се оттегли от охраната на Делян Пеевски. Моя колега Борис Митов разказа тази хронология на 5 май в нашата платформа Извън ефир, като това беше ясно тогава, че това решение е взето след изборите. Това на тази малка комисия ли се случва или отново в състава, в който участват и ДАНС, и НСО, и главният секретар на МВР? По принцип на малката комисия трябва да се случи такова решение, ако то е взето. И по принцип такива решения те са секретни. Пак казвам, самото решение е секретно, мотивите са секретни. Сега, колкото и да е секретно всичко, ние виждахме, че баретите, специализирания отряд, охраняваше Делян Пеевски. Доколкото аз знам, има такива данни, включително дори знам, че поне имаше такава публично изтекла информация в медиите, че едно от лицата, служителите е било разпознато. Сега, когато едно лице е охранявано от 15 или 20 лица, ако на следващия ден той тръгне без тези 15-20 лица, дори решението на една комисия да е секретно, то се вижда вече с просто око, че тази охрана е смъкната. Да, то се вижда с просто око. Въпросът е обаче как от момента, в който след изборите, това е по-малко от 1 месец, се взима решение, че НСО остават, независимо, че МВР се оттеглят с специализираната си охрана. Какво се е променило в този период? Когато вчера научаваме, че цялата охрана е свалена. Има промени. Например, имаме нов председател, макар и временно изпълняващ, на ДАНС. От уравнението е изваден Деню Денев. Да, както виждате, вероятно тази промяна също е изиграла някаква роля, защото вече нов човек участва в тази така наречена голяма комисия
съставена от председателя на ДАНС, ръководителя на НСО и главният секретар на МВР. И съответно, възможно е новият член на тази комисия да е гласувал различно от стария. Не можем да го изключим. Няма ли някакви обективни критерии, по които се взимат тези решения? Пак казвам, трябва да има обективни критерии, да се преглежда сериозно сигнала, който е подаден за застрашеност. Сигнала може да е от повече от едно лице, може да са няколко сигнала, може да е анонимен, може да е от лице, което да речем е агент, информатор, може да е гражданин, който е застанал с името си. Сигналите могат да бъдат от различен характер, могат да бъдат без доказателства, могат да бъдат с сериозни доказателства или не толкова сериозни доказателства. Различни са случаите. Аз самия нямам представа те с какво са разполагали, за да вземат това решение. Обективно погледнато обаче, от днес за вчера може ли един човек по оценка след изборите да се движил с 20 души охрана, след като са прегледани сигналите и по-малко от месец по-късно до такава степен той да е в безопасност, че да му падне охраната? Ами изглежда не много така сериозно да го кажа. Ако вчера си бил с 20 души охрана, а днес си вече не с 15, 10, 5, а 0, тогава наистина това предизвиква сериозни съмнения дали в миналото тази охрана е била необходима или е била някаква демонстрация. Или дали не е свалена по политическа поръчка. Това също, да, това е вече друга хипотеза, която също не може да се изключи и затова е добре по някакъв начин да се обясни това на обществото. Има ли обаче знак за равенство между случая Пеевски и случая Борисов, който също беше охраняван до вчера? В известен смисъл има прилика до толкова, доколкото и двамата са очевидни ключови фактори в обществения живот на българската държава и то не от няколко години, а единият от 2001 година, другият може да се каже поне, ако не от 2005 година, то поне от около 2009 година. Тоест, зад гърба им има няколко десетилетия обществен, публичен живот, в който те са взимали не просто важни решения за себе си, а за цялото общество. И до тук имаме сериозна прилика. Това са, така да се каже, водещи политици, заемали важни постове в държавните институции. От друга страна... Извинявайте, Пеевски, тавана му е лидер на парламентарна група в държавна институция или шеф на ДАНС, броите също? За шеф на ДАНС бил е 3 дни. С уикенда. Да, бил е 3 дни, но като ръководител на парламентарна група, в крайна сметка, той в никакъв случай не може да бъде пренебрегнат, дори формално да е бил не във властта, не като участник в коалиционно правителство. Той с гласуванията на неговата парламентарна група е влиял както при избора на различни важни регулаторни органи, избора на конституционни съдии, например. Така че в никакъв случай не бива да бъде подценявано значението на тази парламентарна група, на която той е бил ръководител. В никакъв случай не е подценявано. Въпросът обаче, както вчера от ГЕРБ казаха, Борисов бил трикратен министър-председател и главен секретар в Министерството на вътрешните работи. Да. Пеевски не е заемал тези постове. И както е гласувал той, така е гласувал и всеки един негов колега от парламентарната група. Да. Пеевски е с охрана, другите не са. Има ли повече аргументи Борисов да е пазен след 3 мандата начело на държавата? Трудно ми е да отговоря, защото аз самия... Защо ми е трудно да отговоря? Защото аз самия не разполагам нито с сигналите за застрашеност на господин Борисов, нито с сигналите за застрашеност на господин Гешев, на господин Пеевски. Да. Това, което прави много неприятно впечатление обаче е, че водещи фигури в нашия обществено-политически живот в определени моменти, особено когато те вече не са на власт, започват да се оплакват, че техният живот е застрашен,
такава реч имам спомен, че господин Борисов е произнесъл, мисля, че 2013 година, когато беше заявил, че е бил поръчан от друг български водещ политик. От Ахмед Доган. По онова време, да. За господин Пеевски вече достатъчно говорихме, но тук аз искам да обърна внимание на друг интересен факт, че господин Сарафов, който плътно защитаваше и може би беше най-верният защитник на главният прокурор Иван Гешев в продължение на около 3 години и половина, една седмица преди господин Иван Гешев да бъде предсрочно освободен от заеманият от него пост на главен секретар, той също заяви, че тъй като знаел каква е истинската същност на главният, обърнете внимание, на главният прокурор Иван Гешев, се страхувал за живота, собствения си живот и този на семейство, поради което и той поиска охрана от българската държава. И това прави доста неприятно впечатление, защото ако приемеме, че всичките тези думи, изречени от тези водещи политици, са верни, тогава възниква въпрос, защо за техни опоненти ние имаме или главни прокурори. Ако пък излязат, че са неверни, що за хора пък са тези самите оплакващи се хора? Сега, господин Дечев, обаче, ако заместник главен прокурор, пък после наследяващ шефа си вече в ролята на изпълняващ функциите, твърди, че се чувства заплашен и ние с днешна дата не знаем, имаше ли реална заплаха за живота на Сарафов или нямаше. Какво означава това за българските институции? Ние разбрахме ли дали е имало наистина заплаха за живота на Борисов, когато той твърдеше, че го е поръчал Доган? Мисля, че не. Отговорът е ясен. А тогава към какви изводи ви води тази тенденция, слизайки от власт, хората да започват да се страхуват за живота си? Могат да бъдат различни хипотезите. Вижте, аз не мога да изключа, в крайна сметка, когато човек е политик и особено когато е не в опозиция, а заемащ държавен пост, понякога той може да вземе решения, които действително ще засегнат сериозни интереси на опасни хора. Това е класическата хипотеза, при която понякога се налага да се вземе охрана. Но не мога да изключа и други хипотези, при които, например, поради една или друга причина, лицата след като са загубили властта и съответно, губейки властта, губят и охраната, която им се полага. Ако не веднага, то специално при президент, председател на Народното събрание и министър-председател, това е една година след като е изтекал мандата. Някои от тези лица, ако са гузни за определени действия, които са предприели, включително незаконосъобразни действия, биха могли вече наистина да се чувстват застрашени, но по причини, които не са свързани с, така да се каже, действия в името на общото благо, а някакви други частни действия. Това е втора възможна хипотеза. И трета възможна хипотеза, ако щете дори суета, просто престиж. Вие бяхте ли с охрана като министър? По принцип, съгласно Закона за Националната служба за охрана, на министрите се полага охрана един служител на НСО, който е едновременно и охрана и водач на лек автомобил, като леки автомобил също е от НСО. Това е. Сега се движа по улиците, ползвам трамвай, метро, обществен транспорт. Това в линия на суетата ми стана интересно какво отключва властта в хората, за да е въпрос на някакъв престиж или статут да ходят с охрана. Но извън това... Но хората са различни и някои наистина изпитват удоволствие от това. На мен, аз не мога да кажа такова нещо, но сега хората са различни. Само да припомним, Сретен Йосич излезе наскоро от затвора. Да. Спомняме си, че имаше публично изнесени данни, които, разбира се, заради степента на секретност също не бяха официално потвърдени, че има сигнали по времето, когато България в състав Кирил Петков, Делян Пеевски и Бойко Борисов подписваха помощ за Украйна, заедно с техните парламентарни групи. Тоест това звучи като сериозна заплаха. Но възможно ли е охраната сега на Делян Пеевски да пада по негово искане, както той твърди, от декември? Ами толкова е негово искането, защо не е било обявено още декември?
до декември той обяви, че внася питане за неговия казус и дали се нуждае от охрана. Възможно ли от декември, сега днес да разбираме, че какъв сега е резултата? вече сме... 6 месеца по-късно, почти. 6 месеца по-късно. Аз, честно казвам, нямам спомен до, може би, вчера да е било съобщено на сайта на Движението за права и свободи или в някакъв личен профил в социалните мрежи, че той е поискал да му бъде свалена охраната. Нямам такъв спомен, не съм забелязал. Не, че съм редовен читател на сайта на Движението за права и свободи, но дори аз да не съм редовен читател, тези пък, които го следят поради професионални причини, вероятно щяха да го оповестят на цялото общество. Аз едва вчера научих, че той е имал такова искане. Сега. Не знам дали е възможно да се укрие 6 месеца такова искане. Да, и да не, възможно е да няма произнасяне 6 месеца по такова искане. Не мисля. При положение, че очевидно регулярно заседава тази комисия. Да. Добре, сега разбираме, че вие не работите с достатъчно опасни хора, за да ви трябва охрана и можете и с градския транспорт да се движите. Въпросът е обаче, когато хора като Борисов и Пеевски от вчера са чули официалната преценка на държавните институции, че те нямат нужда от охрана, има ли тогава основания да ги видим с частни гардове? Аз не бих се очудил, ако това се случи. Знак за какво би било това? Може да е знак, че вероятно, поне аз доколкото разбирам от реакцията на близки до господин Борисов, те не одобряват това решение. Така че, щом от най-приближеният кръг на господин Борисов не одобряват това решение, след очевидно те считат, че нивото на застрашеност е достатъчно сериозно, че се налага охрана и при това положение, може би от държавната субсидия за партия ГЕРБ, вероятно, предполагам, вероятно ще се вземат мерки с тази държавна субсидия, с част от нея да се наеме частна охрана. Що се отнася до господин Пеевски, ако той самия е искал да бъде смъкната неговата охрана, тогава вероятно са две по-нататъчните развития. Първо развитие... Той не е поискал. Той е поискал да се преразгледа степента на риск за него. Добре. Това беше по време на протестите, когато това беше едно от исканията да падне охраната. Добре. Просто вчера го разказа като искане да така. Така, добре. Ако той е поискал преразглеждане, може би е считал, че все пак има някакво намаляване на опасността. Не знаем дали е приел, че тя напълно е отпаднала. Ако видим, че държавната охрана е заменена с частна, вероятно това означава, че той може да счита, че опасността продължава. Ако тази охрана, частна охрана, е по-малка от охраната, която държавата му беше осигурила, тогава бихме могли да тълкуваме това като приемане, че той намира опасността за намалена, но продължаваща да съществува. Сега, в този ред на мисли, само за да... една тема, която беше в фокуса на внимание, свързана с Пеевски, неговите полети с частен самолет. Това негов самолет ли? Доколкото имаме данни, не се води негов. Информацията е за друго лице, друго юридическо лице, но така излиза, че той много често е ползвал тези самолети. Тези самолети повече от един? 2. А кои са дестинациите? Различни. До Истанбул, до Дубай, различни места и така. А с каква честота? С различни интервали, но не 2 пъти или 3 пъти в годината, по-често. 33 полета бяха? Да. Мисля, че там някъде. Не съм сега точната бройка, но беше двуцифрено число. Мисля, че беше над 30. Да. Сега, въпросът е не толкова любопитство, колкото един човек, който е ангажиран с държавна работа и то доскоро, част от мнозинството. Каква работа има толкова често в Дубай и Истанбул? В крайна сметка, мисля, че той самият, доколкото имам спомен,
публично е декларирал, че освен с политическа дейност се занимава и с бизнес, така че не можем да изключиме, вероятно, да има някакви бизнес отношения в Дубай или в някоя друга държава, да развива търговски контакти, да наглежда частни имоти, негова собственост. Така, има ли частни имоти негова собственост в Дубай, в Истанбул? Не сме проверяли това. Аз просто... Това, което той е декларирал, това и ние знаеме. Иначе в най-различни медии, в социални мрежи излизат най-различни информации, които ние обаче не сме проверявали. Просто бизнес и власт се нарича олигархия, а пък когато си във властта, знаем, че излизаш от бизнесите си и да представляваш бизнес, докато си част от мнозинство, звучи доста озадачаващо. Сега, значи, на първо място, една от слабостите в българската държава е всъщност немощта на българските институции. Ако българските институции действат ефективно и качествено, съгласно закона и предвидените в закона процедури, тогава всъщност слабостите в нашата демокрация биха били изчистени. Аз тук искам да посоча, че Сметната палата е тази, която наистина трябва да прави проверки, дали декларациите на политиците, съдиите, прокурорите и другите лица, заемащи отговорни държавни постове, действително отговарят на истината. Дали недвижимите имоти, банковите сметки, които са декларирали, отговарят на истината или има нещо скрито. Аз не съм сигурен, че Сметната палата успява винаги да достигне до истината и че дава всичко от себе си, за да провери декларирано ли е вярно. Обаче Сметната палата не може да проверя дали един политик ходи да прави бизнес в Дубай или Истанбул. Защото депутата полага клетва да служи на държавата и през това време той е зает да служи само на държавата. Не може да служи и на собствения си бизнес. Затова могат да получават дивиденти, но не могат активно да водят бизнес. И ако това се случва, е казус, който коя институция в държавата трябва да изчисти? Може би депутата, или няма значение дали е депутат или политик, той може би служи на държавата дистанционно. С самолет, който... каква е собствеността на самолетите, двата, които е ползвал? Доколкото знам, те са частни, но в момента не си спомням. Мисля, българин ли е собственика, офшорна ли е собствеността, на къде води? Има твърдения в медии, че собственик е български гражданин, но сега, тъй като това са твърдения в медии, аз не искам да казвам. Подозирам, че това са медии, които не чета, затова ви питам като човек, който би споменал само ако има достоверна информация. Сериозно сега, аз ако се позовавам на медиите. Въпросът е, че не води към някаква офшорна собственост. Не мога да го изключа. Добре, да се върнем към ресорни теми. Има ли основание да се твърди, че до сегашни изпълняваш функциите шеф на ДАНС, всъщност е човек на Пеевски? Сега. Аз мога да говоря по това, което съм видял. Защото и като не говорите, пак казвате много. Реакцията ви беше така многозначителна. Обяснете ни какво вложихте в нея. Аз мога да говоря по това, което виждам като реални действия. В крайна сметка този човек е изпълнявал длъжността ръководител на ДАНС при една друга конфигурация на властта в България, при която ръководителят на ДПС ново начало е имал, да го кажем, по-силни позиции. В един момент той вече спира да изпълнява тази длъжност и вече не е ръководител. Така че имаше също така опит. Той всъщност, ако си спомняте, все още тогавашният действащ президент Румен Радев отказа неговото назначаване при предният състав на парламента. Това го припомням. След като господин Радев отказа да назначи господин Денев за титулярен председател на ДАНС, ако си спомняте, това доведе до промяна на закона за ДАНС.
и трябва да видим сега кои са политическите партии, които доведоха до тази промяна, за да заобиколят президента като институцията, която с указ назначава съответното лице за председател на ДАНС. Ако видим кои са политическите партии, които са променили този закон, и вместо това предвидиха вече назначаването да става от Народното събрание, а не от президента, тогава евентуално може и да кажем дали той по някакъв начин е бил близък. Спомняме си, че на него дължим и на него трябва да благодарим за отпадането на машините по време на кметските избори. Точно така, и това също не бива да се забравя, че всъщност по негов доклад, пуснат открито, машинният вод на практика беше анулиран на първия тур за кметски избори, подчертавам, на първия тур за кметски избори, и на изборите за общински съветници октомври 23 година. Напомням, че изборът за общински съветници е само в един тур. Няма втори тур. А също така напомням, че на някои места изборът за кмет приключи още на първи тур, защото още тогава бяха избрани кметове в някои населени места. И фактически машините проработиха едва на втори тур само за някои кметски избори. Това беше сериозен проблем. Искам да обърна внимание, че същите машини, абсолютно същите машини, бяха използвани на последните парламентарни избори и ние имаме статистическа информация, че само под 0,5% от машините са дали някакъв технически дефект. Но всеки дефект беше разказан в медиите много обстойно за сметка на това. Да, сякаш всичките 12 000 машини са имали този дефект. Това също е факт. Да. Сега, само съвсем бързо, моля ви, през наследника на Деню Денев, Станчо Станев, генерал Атанасов обяви, че той е личният охранител на Румен Радев, и също така научихме, че през 2013 му отнет допуска до класифицирана информация. Какво говори това за новия изпълняващ функциите шеф на ДАНС? Вероятно говори, че все пак, ако всичко това е вярно, за отнемането на достъп до класифицирана информация, защото аз не знам дали е вярно, но може да говори, че все пак този човек е много доверен на настоящия министър-председател. В предаването на Веселин Дримджиев Бойко Рашков разказва, че неговото име е било свързано с криминални елементи от Албания и достъпа му е отнет, освободен от длъжност. Отнесе, защото това е задължително условие, за да заема длъжност, и отива да работи в митниците. И без да е минал през съдебен контрол това решение, той след това е възстановен на работа в НСО и всъщност от охранител и служител на митниците, който никога не е работил с оперативно-издирвателна дейност, не се е занимавал, сега поема контраразузнаването. Това са данни на господин Рашков. Да. Сега, тук първо аз искам да обърна внимание, че ние малко, според мен, нямаме достатъчно изследвана информация защо и какво точно се е случило след отнемането на достъпа до класифицирана информация. Този човек обжалвал ли е пред съд отнемането на достъпа му до класифицирана информация? Съответно, какво е казал съдът? Без съдебен контрол по информация на господин Рашков е минало това. Така, но аз не знам доколко неговата информация е пълна. Би било добре да знаем въобще този човек обжалвал ли е това решение за отнемане на достъпа му до класифицирана информация. Ако не го е обжалвал, защо не го е обжалвал? Ако го е обжалвал, какво е решил съда? Аз нямам такава информация какво е решил съда, защото обикновено се обжалва такова решение. На следващото място, ако е имало оперативна информация, че той по някакъв начин е бил замесен, взаимодействал с организирана престъпна група, имало ли образувано досъдебно производство? Ако е било образувано такова, той бил ли е привлечен като обвиняем? Бил ли е внесен обвинителен акт в съда? Ако е бил внесен обвинителен акт в съда, съда какво е постановил? Оправдателна ли, осъдителна ли присъда? Тя влязла ли е в сила? Още ли е висящо делото? Понеже това се случи преди около, може би, 1 или 2 дни, твърде още
неясни детайли и факти. Всъщност отговорите на вашите въпроси би било полезно да ги даде правителството, за да паднат съмненията по отношение на мотивите. Така е най-добре. Сега, вие се върнахте на своя пост в съда. Като знаете какви доказателства сте събирали за така наречените изборни престъпления, колко от тези производства ще стигнат въобще до съдебна зала според вас? Ами аз в доста интервюта вече казах, че не само във връзка с изборните престъпления, но за какъвто и да е вид престъпления. Ако щете обикновени кражби, отнемане на моторно превозни средства, документни престъпления, икономически престъпления, престъпления свързани с наркотици, винаги най-много на брой са сигналите във връзка с тези престъпления. Тези сигнали може да са анонимни, може да са от лице, което застава с името си, посочва адреса си. След това по-малко на брой са образуваните досъдебни производства. След това още по-малко на брой са обвинителните актове. И най-накрая най-малко на брой са осъдителните присъди. И това не е признак за лоша работа на съда. Общо взето това е нормално. Защото не е ли признак за лоша работа на МВР? Нито пък за лоша работа на МВР означава. Не е задължително да означава лоша работа на МВР. А къде се случва катастрофата тогава? На първо място не винаги самото лице, което подава сигнала, не винаги той самия е бил достатъчно добре информиран и достатъчно добре знаещ, подплатил сигнала с доказателство, че действително има престъпление. Понякога проверява се и се вижда, че няма такова престъпление. Но, искам все пак да обърна внимание. Ние вече имаме осъдителни присъди във връзка с последните избори. При това някои от осъдителните присъди са ефективни. Лишаване от свобода е ефективно. Преди само един ден прокуратурата обяви във връзка с един случай, който аз самият разгласих, както в телевизии, така и в социални мрежи. Един от важните случаи считам, защото става дума за кмета на град Лом, че той вече е привлечен като обвиняем. Тоест прокуратурата, не само МВР, но дори и прокуратурата приема, че има достатъчно данни този човек да е извършил престъпление, свързано с престъпление против политическите права на гражданите, т.е. изборно престъпление. Така че, ние имаме вече осъдителни присъди, подчертавам, които са влезли в сила. Сега, обаче, служебният премиер Андрей Гюров отчете, че 2/3 от разследванията на МВР са ударили в стена от прокурори. И сега, тук пък от прокуратурата ни дадоха примери с това, че те получават от МВР с доклад, че няма данни за образуване на производство по този случай. Приобщен тефтер с бележки от евентуална игра на белот без други доказателства. Такъв тип данни ли предавахте в голямата си част на прокуратурата? Не. Да, имало е и такива. И самия факт, че самата полиция преценява, че не е необходимо образуване на досъдебно производство, показва, че колегите полицаи са се опитвали да бъдат обективни, а не са водили, така да се каже, една кампанийна работа, в която срещу всеки сигнал задължително да се образува досъдебно производство. Всъщност, според мен, точно така може да се тълкува тази статистика, че самите полицаи са се опитвали да бъдат обективни, а не да работят кампанийно. И именно за това е имало случаи, в които самите полицаи приемат, че на сигнала не може да му се гледа сериозно, че не са на лице достатъчно данни за образуване на досъдебно производство. И поради тази причина самите те са се отказали да образуват такова. Какво искаше да каже служебният премиер Гюров с думите си, че 72 души с имунитет, кандидати за парламента, са уличени като брокери на вод? Тук обръщам внимание, че сигнала е за съпричастност на тези лица във връзка с извършване на престъпление, но подчертавам, това е сигнал. Уличени като брокери на вод, каза бившия премиер. Те са уличени в съответните сигнали, във връзка с които МВР е трябвало да започне оперативна работа по тези сигнали.
мен ми направи наистина много неприятно впечатление, че за разлика от предни избори, някои политически партии очевидно съзнателно включваха в депутатските си листи на неизбираеми места лица, които имат присъди. Защо се включват лица, които имат присъди на неизбираеми места, които гарантират имунитет? Това е важен въпрос, който заслужава да си зададе българското общество. Сега, по колко от тези сигнали, в които анонимно или лица, български граждани, са твърдяли, че депутат извършва изборно престъпление, по колко от тези сигнали ние ще имаме обвинителни актове, това зависи вече от българската прокуратура. Ние като полиция сме били длъжни да работим по тези сигнали. Само, че публично тези хора вече получиха етикети от служебния премиер, че са уличени в купуване на вот. И в този списък беше името на настоящия вътрешен министър Иван Демерджиев. Той как е уличен в купуване на гласове? Ами там мисля, че всъщност първо, аз искам да обърна внимание. Не премиерът Гюров уличава тези лица в престъпление. Той не твърди, че те са... Уличени като брокери на вот. Той не твърди, че те са извършили престъпление. Той не ги уличава. Той твърди, че хора с техните сигнали ги уличават в престъпление. Тук има разлика. Добре е да се знае това. Що се отнася до случаят с господин Иван Демерджиев, доколкото си спомням, той на вас преписва, на МВР преписа тази заслуга, само да кажа. Доколкото си спомням, в определени медии изтече информация, че господин Демерджиев се е срещал с господин Кандев, за да обсъждат как да се извършват изборни престъпления. Съответно, във връзка с такива твърдения в медиите, е трябвало да се направи проверка. И вероятно във връзка с една такава проверка, съответно има сигнал, трябва да се работи и по този начин и името на господин Демерджиев попада в тази група. Ама производството срещу него е прекратено още на 26 март. А премиера в този списък коментирахме името му, той пише за тези 72 уличени в търговия с вот на 21 април. Защо един месец по-късно не е изяснено това? За господин Демерджиев очевидно е изяснено. Но той продължава да е в списъка. Вероятно този списък е бил подаден без да бъде актуализиран на господин Андрей Гюров и същият едва ли, съмнявам се, да е имал предвид, че именно господин Демерджиев е едно от лицата, които са били уличени в изборно престъпление. Не вярвам в такова нещо. Въпросът обаче е в това доколко действително хора, които са били съпричастни към купуване на избори, са попаднали в този списък, защото и Явор Божанков е там. Той пък защо? Той няма съпричастност в купуване на престъпление. Значи там, вижте, там беше по друг начин формиран този списък. Лица във връзка с лица с имунитет, които имат съпричастност към престъпление. Да, огромната част от тези лица, сигналите за тях са подадени във връзка с извършване на изборни престъпления. Господин Божанков, според мен, неправилно е попаднал в този списък, но ако си спомняте, в рамките на изборния период, той не беше кандидат за депутат. Всички, които следят какво се случва в българската политика, това го знаят. Той не беше кандидат за депутат, но срещу него имаше сигнал за извършено друг вид престъпление, не такова свързано с изборите. Доколкото си спомням, мисля, че беше престъпление по член 270 от Наказателният кодекс, неизпълнение на разпореждане на полицейски орган. Но тъй като след последните промени в Конституцията и избирателният закон, макар той да не е кандидат за депутат, той продължава да е депутат от разпуснатият състав на парламента и понеже той има имунитет, макар и в друго престъпление,
свързано с друго престъпление, а не с изборно, и в същото време има имунитет, може би поради тази причина по погрешка е бил прекачен в този списък. Въпросът е, че се похвалихте с всичките 72 Аз не с съм се имунитет, хвалил за него. включително в изборната нощ за 72-ма, той е в този списък. Уточняваме го, защото имената на тези хора, когато ги видяхме, действително се озадачихме, че са част от такъв списък. И когато господин Божанков няма общо с тази работа. Ако българската полиция или прокуратура е работила по отношение на неговата личност, то не е във връзка с изборно престъпление. А що се отнася до господин Демерджиев, както вече и вие самата казахте, няма образувано, или ако е имало образувано, е било прекратено до съдебното производство. И там е любопитно, че изглежда повече като политическа атака от страна на Калин Стоянов, който се позовава на сайт, в който има две изречения, които няма нито източник, нито някаква фактология, които да водят там. Може да се счита, че спрямо господин Демерджиев няма никакви основания да се говори, че той има съпричастност да е извършил престъпление. И само още нещо да изясним, то беше любопитно в хода на кампанията. В интервюто, което даде извън ефира Андрей Гюров като премиер, той каза, че Дидо Дънката е напуснал страната и по думите му той е купувал за Славена Точева. Това разбрахме всички, която знаем, тя се славеше с преференции. Нея обаче не я видяхме в списъка с лицата с имунитет. Аз не я видях и да е била кандидат за депутат. Аз не съм сигурен, че тя дори беше народен представител в предходният парламент. Нямам представа. Възможно е да е някаква грешка. И сега само последно за изборите, защото в рисковите секции имаше няколко примера, които даде Стоян Георгиев в свой материал за Deutsche Welle, в които, както всички обичат Пеевски на предишните избори, сега целите секции гласуват за Румен Радев. Какво е обяснението? Обясненията могат да бъдат различни. На първо място, според мен, действително имаше вълна в подкрепа на господин Радев. Според мен няма как тази вълна да се обясни единствено и само с купуване на вод. Ние нямахме данни за масово купуване на вод от страна на Прогресивна България. Нямахме такива сигнали. Аз обръщам внимание на вашите зрители, че все пак дори в трите софийски избирателни района, 23, 24, 25 МИР, дори в София, Прогресивна България печели навсякъде. Тя е на първо място навсякъде. Измества традиционни победители, като така наречената градска, дясна, демократична, либерална общност, или пък ГЕРБ, които също е имало периоди, в които са били на първо място в София. Мисля, че вашата публика е достатъчно зряла и разумна, за да изключи, че тази победа в град като София или в град като Пловдив или в град като Варна може да се дължи на купуване на вод. Съмнявам се, че някой въобще допуска подобно нещо. Просто е любопитно в тези секции как изследвали ли сте как се случва. Ще ви кажа. Аз нямам информация да е имало секции, в които примерно да е имало гласуване за ГЕРБ или за ДПС с 90% и после в същата секция да е имало гласуване за Прогресивна България пак с 90%, но да, в определени рискови секции, ако в миналото се е гласувало с 90%, примерно за ГЕРБ или ДПС, сега примерно се гласува за Прогресивна България с 50, 60, 65, 70%. Причините могат да бъдат различни. Аз не изключвам да е имало корпоративен вод или контролиран вод, в който хората, от които зависи този корпоративен или контролиран вод, да са решили да тичат пред вятъра и да покажат нова лоялност, с надеждата, че тази нова лоялност може да им помогне в техният бизнес. Това не мога да го изключа, но не твърда и, че това може да бъде единственото обяснение, единствената причина. Сега, на финала на нашия разговор, господин Дечев, искам да ви помоля да се върнем към едни кадри, които майката на Николай Златков, знаете, момчето загинало
свързано с случая Петрохан. Опитвам се да припомня на нашите... На Околчица. Околчица. Да, тя се свърза с нас преди да започнем, знаейки, че вие ще бъдете тук. Сега е публикувала тези кадри в социалните си мрежи и на тези кадри, те са направени от дрон, се вижда кемпера, в който финалните изстрели, които са отнели живота на тримата души са произведени. И сега чета нейната публикация. Колко дупки всъщност има в люка на кемпера? Хайде да броим. Ако, както ни обясняват, в този кемпер са произведени 3 изстрела и са намерени само 2 гилзи, защото третия е заседнал в тилната кост на Ники, тогава кой може да обясни и как могат да бъдат обяснени, откъде са взети всички тези дупки в тавана на кемпера, доколкото разбираме са 9 според това, което и тя разказа на нас. Така. Тук трябва да се кажат няколко неща. На първо място, като министър на вътрешните работи, моят основен приоритет и задължение беше аз да направя всичко възможно за организиране на честни, законосъобразни, прозрачни и демократични избори. Това беше основен приоритет не само на моето министерство, но и на цялото служебно правителство. На второ място, министърът на вътрешните работи не е разследващ орган, който ще отиде на мястото на престъплението, ще извърши оглед на место престъплението, ще прибере всички гилзи, ще ги даде за балистични експертизи, ще назначи съдебно-медицински експертизи на трупове, в които след това да чете заключението на вещото лице и след това накрая да напише мнение дали има извършено убийство от 7 лице извън групата на 6 лица, които ние открихме мъртви 3 на Петрохан и 3 на Околчица. Това не се върши от министъра на вътрешните работи. Това се върши от разследващи полицаи, на които министърът на правосъдието, на вътрешните работи, единствено и само на разследващите полицаи, министърът на вътрешните работи няма право да дава заповеди как да извършват действията по разследване. Този, който може да им дава заповеди, е наблюдаващият прокурор. Наблюдаващият прокурор държи монопола от информация какво се е случило до този момент по разследването. И само той, никой друг, може да реши колко информация от събраната по разследването може да се подаде на българските медии и на българското общество. При твърдение за 3 изстрела, а 9 дупки в тавана на кемпера, може ли да се твърди, че няма външна намеса все още толкова категорично? Ще ви кажа. Ако това наистина е така, трябва да се сравни с огледа, който е направен на место престъплението. Ако огледът твърди, че има по-малко дупки от снимките, които майката на господин Златков показва, тогава това може да бъде основание за нов оглед. Министърът на вътрешните работи обаче не може да назначи нов оглед. Този нов оглед може да бъде назначен от наблюдаващият прокурор, който наблюдаващ прокурор е подчинен на ръководителя на прокуратурата, в която работи. А ръководителя на прокуратурата, в която работи наблюдаващият прокурор, е подчинен на главният прокурор, а не на министъра на вътрешните работи. И обръщам внимание, ако един ден наблюдаващият прокурор напише постановление за прекратяване на това наказателно производство за убийството или самоубийството, или едновременно и убийство и самоубийство на една част и друга част от откритите 6 човека, тогава майката на господин Златков и останалите роднини на загиналите имат право да обжалват пред българския съд това постановление на наблюдаващият прокурор, ако те са убедени, че има 7 човек, който е извършил всъщност убийство на тези 6 човека по
техните жалби ще се произнесе един съдия на първоинстанционен съд и ако те не са доволни от неговото определение, те могат да го обжалват пред тричленен състав на апелативен съд. Важно е всички да научим истината. Моля ви за буквално съвсем кратки отговори на следващите въпроси от наши зрители. Господин Кандев, кой ви го предложи за ваш главен секретар? Господин Андрей Гюров, когато провеждахме разговор, в който той ми предложи аз да взема поста министър на вътрешните работи, аз му заявих, че се чувствам по-подготвен като евентуално в сектор правосъдие, защото първо около 30 години съм работил в съдебната система, на следващото място имам опит като заместник министър на правосъдието в продължение на 2 години и около 3 месеца съм работил като такъв и считах, че там е най-удачно евентуално да работя. Той обаче настоя аз да работя като министър на вътрешните работи. Аз му заявих, че макар като следовател, а после и като наказателен съдия, да имам един все пак поглед, познание върху системата на МВР. Това познание, този поглед, който аз имам обаче, те са външни. И ако аз нямам човек, който познава много добре системата отвътре, за да му се доверя, според мен това би довело не просто до провал на моята работа, но би довело до провал на бъдещият служебен министър-председател и на цялото правителство. Той заяви, че счита, че е намерил такъв човек. Аз поисках да разговарям с него. Направихме нова среща. В продължение на около 2 часа разговаряхме с господин Кандев в присъствието на господин Гюров. Аз след като го изслушах, след като му задавах определени въпроси, той ми отговаряше, обсъждахме какво би трябвало да правим. Тогава за себе си взех решението, че на този човек мога да му се доверя и след това и приех. Господин Рашков намира за спорна неговата работа до тук, включително отново в интервюто му с Веселин Дремджиев подчертава, че той е бил изпратен за полицейско аташе в Белград, тъкмо от Калин Стоянов. Има ли причини за съмнения? И какво ви говори този факт? Наистина кратък отговор, моля. Сега, искам да ви кажа първо, че МВР е такава институция, в която може да чуете абсолютно противоположно мнение за абсолютно всеки. Така че мен не ме очудва, че има и негативни мнения за господин Кандев. Това е първо. Второ, аз съм го проверявал по няколко линии. Дирекция вътрешна сигурност, където се проверяват полицаите дали са извършени престъпления от техни колеги полицаи, работещи в дирекция вътрешна сигурност. Дирекция инспекторат, където се проверяват съответно полицаите дали са извършили дисциплинарни нарушения. Дирекция човешки ресурси, разговори с други хора и съм преценил, че мога да му се доверя, така че моето мнение за него е положително. Трето, относно твърдението, че той е станал полицейско аташе в Белград по времето на министъра на вътрешните работи Калин Стоянов. Първо, за съжаление, в МВР няма много хора, които знаят английски език. Да обърна внимание. За съжаление. Бих се радвал, ако има повече. Второ, господин Кандев е завършил 4-месечна школа на ФБР в щата Вирджиния, Съединени американски щати. Считам, че понякога хора, които са разглеждани като неудобни, тези, които ги считат за неудобни, смятат, че най-добре биха постъпили с тях, ако ги изпратят някъде далеч, за да не пречат. Ето, може и така да се тълкува. Два, наистина, моля за кратки отговори. Не го попитахте с какви лица е летял господин Пеевски до Истанбул и Дубай, сам ли е бил? Вие казахте с кого не е летял. Не беше летял с госпожа Десислава Атанасова. С кого е летял? Съгласно Закона за достъп до обществена информация, ние бихме имали право да оповестиме с кого е летял, ако това са публични личности. Тъй като той не е летял на тези самолети с други публични личности, затова и ние не сме ги оповестили. Вие ги знаете?
Да, но това не са публични личности. Тоест няма да ни говорят нищо имената на тези Да. хора, ако ги чуем. Да. И на финала колко проверки в прокуратурата има по ваши действия като министър? Ами аз имам спомен, че още на втория ден ми образувах предварителна проверка за това, че, видите ли, съм искал да оказвам натиск на разследващите по случая Петрохан. От тогава са минали вече почти 3 месеца. Още не са ми извикали на разговор да ме проверяват какво съм правил. Това е едното. Второто е във връзка с сигнала на Теодора Георгиева за оказван и натиск от страна на публични фигури, във връзка с което тя беше подала сигнала до министъра на правосъдието Андрей Якулов. Той го препрати на мен, аз съответно го дал за оперативна работа на Главна дирекция борба с организираната престъпност. И ако си спомняте, тогава тъкмо те бяха разпитали госпожа Теодора Георгиева, подготвяха се да разпитват и други лица, която госпожа Теодора Георгиева беше посочила в нейният сигнал, като госпожа Русинова, господин Сарафов, още, може би, там още 2 или 3 лица. И още на 3-я или 4-я ден Софийска градска прокуратура иззе цялата преписка от ГДБОП, беше образувано досъдебно производство и по това досъдебно производство пък призоваха всички оперативни работници, които бяха работили по сигнала на госпожа Теодора Георгиева. Това е другият случай, за който аз знам. И вероятно сигурно има и още, ама предстои да узная, предполагам. Надявам се. Ще се чуе, предполагам и аз. Благодаря ви за този разговор. Вярвам, че беше интересен за нашите зрители. Ние сега продължаваме с разговор с моя колега Константин Вълков. Тук е бившият министър на отбраната Красимир Каракачанов. С тях говорим за една снимка, която сега и вие, ако не сте виждали, ще я видите на екраните си, въпреки че е изключително малък шанса да не сте я виждали, защото за часове тя достигна до над 1 милион души и на тази снимка виждаме българския флаг, сложен по особен начин и руското знаме в публична среда, макар че вероятно на частна сграда. За символите на държава, която ни е обявила за вражеска на наша територия, предстои интересен разговор сега. Преди това обаче едно събитие, което остана извън полезрението на медиите. В Дневник прочетохме, че Националната библиотека е наградила политици от предишното Народно събрание, начело с, забележете, Тошко Йорданов. За какво са получили грамоти и почетни плакети и какъв е техният принос към развитието на българския език и култура, разказва ни Ралица Гълъбова. Разбрахте ли, че Националната библиотека Свети Кирил и Методий награди Тошко Йорданов за специални заслуги? Който го е писала колосален некадърник. В момента сте като пиандурник, който се е събудил на другата сутрин, го цепи главата с тежък махмурлук. Иначе там много има. Така. Тъй като вие сте колосални титани и шишумиги, трябва да си бършите отсапаното това, което е под гърба. Памперсите не ви покриха и ви стигнат до ушите. Кротичко ще ви обясня лесничко. Ще ми писна да ви слушам тук за тази тема. Същият Тошко Йорданов, който безспорно има собствени специални заслуги и принос към българския език и парламентаризъм. Точно тук, в Храма на Словото, на 11 май, ръководството на библиотеката отличава председателя на Комисията по култура в миналия парламент. Поводът – възстановяването на научния статут на библиотеката с промени в Закона за обществените библиотеки, приети от мнозинството в миналото Народно събрание. Тези промени дават право на библиотеката да обучава бъдещи университетски преподаватели и да присъжда научната степен доктор. Освен Тошко Йорданов, награда получава и бившата председателка на Народното събрание Рая Назарян. Архивите пазят и нейния принос към парламентарната реч. Плакет и почетна грамота е получил също и бившия шеф на Здравната комисия Костадин Ангелов. Отличена е и винаги премерената в изказа си Искра Михайлова от ДПС. Припомняме и безценния езиков принос на партията на Пеевски в миналия парламент. Авторът на тези култови реплики Байрам Байрам също е гласувал в подкрепа на законопроекта за библиотеките. Жалко, че за него плакет и грамота няма. Този път. За награждаване е и начинът, по който тогава мнозинството приема важния за библиотеката закон набързо, без дебат и в разрез с правилника на Народното събрание. Не за рекордните 30 секунди, но за похвалните 30 минути.
И на още едно специално отличие, което връчи Националната библиотека, ще обърнем внимание. Почетна грамота и плакет за основателя на университета по библиотекознание. Доайен в академичните среди и свързан в миналото с Мултигруп, професор Стоян Денчев. Миналата есен той откри паметник в двора на университета на самия себе си.